Здравейте, Моторхедс! Отново от храмът на обречените със Свети Петко. Така, както виждате, вече съм с гуглата. Навънка е студ. Какво се пада днеска? 9 октомври, 22-а. Поредната неделя. Така. Да видим откъде да я захванем днеска. Хладничко и по някое време ще се разхвърлям. За моя радост се оказа, че утре, понеделник, е канадския пуйкин ден. Свети Петко пуйка няма да еде. То е ясно. Обаче, има един ден на спокойствие в църквата. Разбирайте храма. Нали? Кое ще рече, че ще свърши малко повече работа. Сега, вие вече ме научихте. И съответно, който гледа, най-вероятно вече ще предположи, той тос пак ще прави предници, пак ще прави лагери, ще сменя лагери на трипътниците. Еми, за съжаление, това е положението. Да видим какво са ми оставили. Ето ми го списъка. Така. А имаме два пъти EX300, EX300 Ninja, имаме Vario 1100 за карбуратори, имаме VFR 1200, всъщност на което е поставена табелката, тук е къде го. За обслужване, R6-тичка за предница, за тичащи колове. SV650 с тичащи колови и лагери на трипътниците. И още един лагер на трипътниците на един S50. S50, разбирайте, интрудер. Нека е в същия интрудия дарак, вече не се казва интрудия, се казва булевард. Така, сега, едната нинджа, лагер на трипътниците. Другата нинджа, лагер на трипътниците. Интрудия булевард C50, S50, лагер на трипътниците. Някаква измишльотина. Събири чарк от някъде на SV-то. Така, лагер на трипътниците и смяна на симерингите. И R6-тичка за смяна на симерингите, коловите текат. Тъй, за да добити представа обаче, защото Свети Петко сменя само лагер на трипътниците и симеринги, ще кажа, майка му стара, друга работа няма ли? Има хора. Има, обаче се върши през седмицата. За събота, всъщност не, в събота работя на нормално. Неделя, когато дойда, или почивен ден, както утре примерно се пада, аз си работя постоянно. Идеята е такава, че трябва да имам някаква свършена работа за определен брой часове. И за да могат да си напишат хората часовете, да вземат парите от клиентите, аз избирам такава работа, която на мен ми е лесна. Знам, че като я започна, ще я свърша, няма да има изненади. Като примерно е тая кочина тук. Волусия 800. Цялото захранване на Торонто и тук. Кутийки, кабелчета, жички, бушончета, кот ви дойде на къла, всякакъв вид глупости. Съответно киха и кашля. Карбуратора е навънка. Ускорителната помпа ни пръска. Някакви такива неща. 15 пъти разправи вкарване и изкарване. Тъй, че ние го сме го заоставили на една страна. Така. Та не още по-нагледно. Само от неделите, които съм вършил работа, съм си събирал само лагерите на трипътниците. Значи симеринги съм ги хвърлял. Значи... Ето е. Само от неделите. А през седмицата колко нещо се прави, не мога да ви обясня, защото са 4 клетки. Във всяка една работи по някой. Така, привилегията да се работи в неделя в почивен ден е само за байгайно. Разберете, баймайнгало. Имигранта работи нон-стоп. Това е положението. Ето на. Един бял косъм виси тук така. Как ти да, няма значение. И така, стига с моето няма значение. Голяма работа.
Значи, хора, носа ми протече, камбата е червена пак, няма значение, отново. Да се хващам да бачкам, защото и всичкото нещо ме не чака. Два дена. Колко ще свършим, нямам идея. Там си написали на листа 2 часа, 3 часа, 5 часа, ама то не е точно така. Всичко добро, до следващата неделя. Може да е завалял сняг. Той е миналата неделя, казах те, ама няма никой. Лека.